Влизаме в клас, 4А е тук. Смях и много шум, ама всичко е супер звук. Калин е проф, в игрите всички го знаят. Що пусне някоя игра, другите само гледат. Емо е умен, винаги помага. Най-добър приятел, никога не бяга. Лазар е як, с голямо сърце. Понякога е емо, но е пич от всякъде. Василия наговори със всеки човек. Прави настроението топ за един момент. Александра с нея, супер добър тандем. Щом са заедно, става мега весел ден. Нашият клас е най-добрият сега. Всеки е различен, всеки е звезда. Заедно сме сила, това е истината. Нашият клас е най-добрият сега. Всеки е различен, всеки е звезда. Заедно сме сила, това е истината. Николай и Александър, футболните крале, на терена правят главе навред. Мишо и Петър също ритат яко. Ако има матч, става много здраво. Влади е приятел, винаги е там. С него скуката изчезва за миг, знам. Йосиф е голям, в добрия смисъл брат. Като се появи, всички казва респект, батка. Дара е специална, носи много смях. Марина с нея, винаги са вред пак. Марая е яка, със супер стил. А Рали във футбола е направо машина. Владимир Амиш е супер точен тип. Прави всичко интересно за един миг. Павел е като Ники, много добър играч. Ако има футбол, веднага влиза в матч. Ивала говори винаги уверено. Щом каже нещо, става интересно. Денислав е весел, носи смях навред. С него всеки ден е малък празник. Ей! Госпожа Лили Грозева е винаги добра. Учени с усмивка всеки ден сега. Гъжа Виолета Димитрова също е супер клас. Помага ни да ставаме по-добри от раз. И целият клас е уникален състав. 4, а за винаги най-добрият отряд. 4А, нашият клас е най-добрият сега. Всеки е различен, всеки е звезда. Заедно сме сила, това е истината. 4А, нашият клас е най-добрият сега. Всеки е различен, всеки е звезда. Заедно сме сила, това е истината. Няма значение кой какъв е тук. Важното е всички да сме в един звук. Смях, приятелство и много мечти. 4А, това сме ние, запомни.